сме готови да финансираме проект за търговия и транспорт, вероятно в размера на 150 до 200 милиона долара, така че 6 страни да могат да постигнат това, което днес на капитан Андреево България и Турция показват като начина, по който можем да стимулираме по-добри икономически връзки с ползата на страните, да има повече работни места, да има по-високо качество на живота на хората в нашия регион. И още един път да ви поздравя, господин министър-председател, за това, че поведохте напред нашия регион към по-голяма интеграция и за това, че с вашия колега, бъдещия австрийски канцлер, имате обща визия за региона.